така се получи, че завърших своето образование в Софийския университет и реших да остана да живея тук в столицата. Тук срещнах доста интересни хора, подобни интереси. И тъй като в много време се интересувам от музика, просто реших в един момент да учредя сдружение концерти БГ и си намерих съмисленици. А можеш ли да постигнеш и нещо подобно извън столицата, в Североизточна България, ако беше останала в Шумен или беше в Русе, Разград, Търговище или Силистра? Ами не знам дали точно свързано с музика, но по принцип винаги са ми мои интереси в областта на културата и изкуствата. Така че предполагам, че нещо подобно ще се случи в Шумен, ако бях останала. Но кой знае? В твоята биография знаем, че присъства факта, че си работила в радио, в цирки, къде ли още не. Това даде ли ти нещо като развитие? Да, със сигурност. Просто контактът с различни хора винаги е много полезен. Дори сега ми се налага, като обикалям по разни фестивали, като ходя на срещи, да общувам се с различни хора и със сигурност това, че съм работила в цирк, в магазин, в ресторант, ми дава много опит. В какво се изразява сега участието ти в тази некомерциална интернет-платформа за музика Концерти БГ? Ами аз съм пиар на сдружението и отделно съм управител, т.е. от мен се изисква да взимам важни решения, да координирам хората. Ние заедно правим доста неща. Мога повече да разкажа за това какво правим, а не какво аз правя. Ние организираме събития, пишем най-вече за тези събития. Използваме платформата Концерти БГ, този сайт. Аз съм главен редактор в сайта и пред мен минават всички текстове, преди да ги публикувам онлайн. Работата ми като пиар се изразява в това, че водя комуникацията с външните публики, с партньори, с организатори на различни фестивали, концерти и други събития. И какво ли още не? Вътрешен пиар, сплотяване на колектива. А кои са най-интересните концерти на български изпълнители, които си отразявала или организирала? И кои са най-големите световни звезди, до които си се докосвала? За миналата година мога да кажа със сигурност, че концерта на Роджер Уотърс в България ми е фаворит. Просто това беше не само концерт, беше аудиовизуален спектакъл, въобще нещо като театър, много беше силно за миналата година. А за български изпълнители имам доста любимци и доста често ходя да ги гледам на живо. Много харесвам Миленита, Меродия и много други. А наскоро бях в чужбина. Там отидох да посетя два фестивала. А Екзит и Сейданс, като Екзит е в Сърбия, в Нови Сад. Това се води, че е най-добрият фестивал в Европа в момента. С страхотна организация, много сцени, много публика от цял свят. А другия фестивал е в Черна гора. Се казва Сейданс. Направихме си с нашия екип от сдружението едно балканско пътешествие през 4 държави. Минахме през Албания, Македония, Сърбия и Черна гора и беше много, много силно пътешествие. Преди 4 години, ма тогава още не работих. Като човек, занимаващ се с музика, бях в Хърватска на един реге фестивал. Това е един от най-големите реги фестивали и се намира на един остров в северна Хърватска. Това ми беше първото излизане в чужбина, специално за отида на фестивал и няма да го забравя никога. Колко близо си до рок, поп, пънк, джаз, идолите? На каква дистанция от тях работиш и с кой от тях ти е било най-приятно да общуваш до сега? Ами, ние преди всичко сме приятели. Ако говорим за дистанция в човешките отношения, няма такава. Освен това, живеем наблизо. Всички сме по квартири в центъра на София и се виждаме доста често и като приятели. Така че почти няма дистанция между нас. Какво би препоръчала пък за тази година, особено може би в Румъния, по-близко до нашите слушатели? В Румъния сега на 31 юли, така на вас ви по-близо, защото сте в Северна България, аз няма да мога, за съжаление, да отида. Има много хубав концерт на The Cat Empire. Те са много интересна фюжен банда. В Букурещ е концерта на стадиона на арената в Букурещ, който може и харесва групата. Сигурно препоръчвам да отида. В България препоръчвам Беглика. От 21 до 24 август в Родопите, край язовир Беглика, ще има отново фестивал, който е много интересен. Предполагам, сте чували за Беглика. То не е само музика, то е начин на живот. Различни лекции, презентации, има дневна и нощна програма. А следиш ли какво се случва и с групите от Шумен, с Квартет Жорж, Иван Гатев, примерно, като изпълнител и останалите от Североизтока? О, да, те са ми много любими, така че няма как да не ги следя. Дори че общуваме, наскоро взехме интервю от Квартет Жорж по повод издаването на новия албум, който всички много ни радва. С Иван Гатев също се засичаме, той е много активен тук на софийската сцена. И много харесва
харесвам какво правя Чуманци и го подкрепям, разбира се. Кое ще е следващото събитие, което ще стане възможно чрез концерти БГ и кога можем да го видим и чуем? Това още е тайна. Само да кажа, че подготвяме един много голям фестивал, който ще се случи през октомври в един клуб в София, но ще имаме възможността да го обявим скоро и чрез вас, надявам се.